Завършваме емисията с мода. Голям ревю спектакъл с името Golden Fashion Party събра на едно място едни от най-добрите български модни дизайнери. Организатор на събитието беше Академията за мода с председател професор Любомир Стойков. Акцент в колекциите беше официалната и сватбена мода. Събитието имаше специален дрес-код – златното, което се превърна в основен мотив на дефилетата. Гости на ревю спектакъла бяха много от носителите на Златна игла. Те представиха по един модел, специално подготвен за бляскавото събитие. Отличените са Златна игла за 2015 и 2016 година София Борисова и Вяра Георгиева показаха колекциите си официални и сватбена мода. Като цяло за официалната мода голямата тенденция е да бъде малко по-семпла, малко по-лекотена и откъм материи, разбира се, без да жертваме качеството на материите, но цялостната визия да изглежда малко по-небрежно. Виждам, всички бяха като традиционното бяло, което така също ми допада. В едно шампанско, пак леко в златни нюанси, бледо-розовото е така един и розовото като цяло, като тенденция за сезона, но бледо-розовото също е и тенденция в булчинските облекла. Своите атрактивни творения представиха и студенти по мода на професор Любомир Стойков от Националната художествена академия. Академията за мода дава възможност на новото поколение модни дизайнери да изразят, да изпратят своите послания към българското общество, към българската публика, за да видим всички и да видят всички колко са талантливи те. Една от големите изненади по време на Златната партия беше известният наш художник Ставри Калинов, който влезе в ролята на моден дизайнер и модел в компанията на своята дъщеря.